Здрави корабли, приятели! Ние сме Иво и Радо. И това е различната спортна поредица на предела, където преодоляваме гравитацията. Както виждате, днес се намираме под открито небе и се опитваме да се подготвим за предстояща ни среща. Въпреки че според мен, каквото и да опитваме, не сме обречени. Така е, колега, защото ни предстои среща с бога на планчовете. Един човек, за който гравитацията сякаш не съществува, а площадки като тази са втория му дом. Но преди това преминаваме през кухнята, защото, както знаете, храната е това, което ни прави издръжливи и силни. И за това сега ще ви приготвим бургер салата. За приготвянето на тази салата ще ни е нужно 400 грама телешко, 500 грама айсберг, чери домати, 60 грама бял лук, 20 грама чедър и кисели краставички. И най-важното, което прави вкусът на тази бургер салата, дресингът, за който ни е необходимо 120 грама скир, 40 грама кетчуп, 15 грама горчица, бял оцет, малко копър, чесън на прах, червен пипер и сол. Взимаме каймата, 450 грама и я слагаме на тигана. Добавяме червен пипер, малко сол и разбъркваме така, докато се запече каймата. През това време започваме да режем основните съставки на салатата. Взимаме си айсберга, внимаваме да не отрежем някой пръст, няколко чери домачета, които нарязваме на две през средата, една глава лук, която наситняваме, защото обичаме лук, и три кисели краставички, които правим на шайбички. Събираме всичко това в една купа, вземаме чедъра и настъргваме 20 грама отгоре, за да придобие истински вкус на бургер. Сега да приготвим дресинга. Добавяме 40 грама кетчуп, 120 грама скир и 10 грама горчица. Слагаме малко копър, червен пипер, чесън на прах и сол. Накрая добавяме половин супена лъжица оцет или просто използваме водата от буркана с киселите краставички и разбиваме хубаво до получаване на хомогенна смес. Добавяме вече готовата кайма, заливаме с соса и просто разбъркваме нашата бургер салата. И ето така направихме една изключително вкусна бургер салата с телешко, която е само 700 калории за цяла купа. Като ние ще я разделим на две, което прави по 350 калории на човек, но изглежда много вкусна, така че аз няма да се въздържа да чакам да я разделяме и направо ще я почна. Дресингът е уникален. А ние започваме да ядем, защото ни предстои истинско физическо изпитание. Вижте с кого сега. Виктор Кано се казвам, на 24 години. Занимавам се с калистеника от повече от 10 години вече. Три пъти национален шампион съм на България. Имам над 30 семинара вече проведени в различни страни. В Хонг Конг, в Шанхай, в Мексико съм бил, в Египет съм бил. Също съм съдисвал и на най-големите състезания, които са по калистеника. Световното първенство в Москва, в Латвия. Да започнем от това, какво е калистеника? Има ли нещо общо с стрит фитнеса? Едно и също да, ли е? По принцип се казва, че стрит фитнеса е по-скоро състезателният спорт, като калистеника е метода на трениране. Но последно време мога да кажа също, че калистеника се използва малко повече от гледна точка на маркетинг. Звучи много по-добре, отколкото стрит фитнес. Значи стрит фитнес какво е? Фитнес уличен на улица. Фитнес, да, да. Да, въпреки че преди си го казахме стрит фитнес, стрит воркаут. Така си беше. Да, и съвсем нормално. Underground си. Да, но пак като те питат, ти какъв си, треньор по стрит фитнес или треньор по калистеника? По калистеника някак си звучи по-добре. Нали? Да. Така. А вече за разликата с гимнастиката, със сигурност има доста места, които се припокриват, даже мога да кажа едно от 95%, но гимнастиката си е истинския спорт. Спорта, който е на олимпиадите, спорта, който е с строго специфични регламенти. Да кажем така, калистениката или стрит фитнес е алтернативен спорт за тези, които не са се занимавали с гимнастика, но все пак искат да продължат било то в състезателен аспект или в чисто личен такъв.
имаше една страница във Фейсбук, оттам почнах. Да, Street Fitness in VG, знаеш. Да. Да, наистина социалният аспект също е много важен за спорта. Даже виждам как много от момчетата продължават да тренират, дори не чак толкова много за самия спорт, а за ли самите връзки, които са създадени там. Мястото, където се намираме днес, е по някакъв начин специално за теб. Каза, че искаш да дойдем тук на тази площадка. Да. Защо? Това е място, в което тренирам последните 3 години, мога да кажа. И ако в продължение на доста тренировки ти тренираш на даден лост, започваш да го усещаш някакси като твой лост. При 10 години мога да кажа, че доста малко лостове имаше. Даже ти си спомняш, така имаше лостове за тупане на килими, като ония там, където го виждаме. Да, и на такива се набирахме. Такива дебели, доста неудобни. И дори така започна. Това е хубавото на нашия спорт, тъй като не ви трябва винаги да сте на някаква площадка. Накрая може дори да имате една земя и напълно достатъчно ще ви бъде. Аз много от упражненията, които изпълнявам, са само на земя. Аз дори не използвам нито стойки, такива дървени. Само на земя мога да си направя една тренировка доста прилична. По принцип, каквото аз правя отгоре надолу, винаги отгоре надолу, като започвам от главата, особено ако стоите много на компютър и винаги така ви е главата в едно и също положение, ще видите, че започват тук разни болки да се появяват. После започвам с раменете, лакти, китки. Много са важни китките, особено с всички тия стойки на ръце, които ще покажем. Вероятността да се контузим, ако не сме загрели, е много голяма. Въртим главата 10 пъти в едната посока, 10 пъти в другата. Се надяваме да не припадна. Ти всеки ден тренираш, предполагам, или имаш почивни дни? Имам почивни дни, но 6 пъти в седмицата гледам да тренирам. Вече зависи, трудно е все пак да държа стриктна програма. Като пътувам, гледам да съм сравнително гъвкав. А тренировките какво представляват? Значи аз лично никога не съм тренирал по този метод, който вие тренирате, нали, с ограничаване на мускулни групи, тъй като тук просто каквото и упражнение да вземем, то е много комплексно. То не е да кажеш, ей, тук само бицепс тренирам. Повечето, които сме на площадките, ние не целиме чак толкова много изграждане на тяло. Главният фокус е скилове и покрай скиловете идва като бонус, че някакво тяло, което пак не е най-естетичното, но е сравнително завидно. Готино, да. Взимам два еластика, които са с една и съща тежест. Много е важно да са с една и съща тежест, така че да нямаме повече напрежение в едното или другото рамо, което може да доведе до дисбаланс. И от тук мислим, раменете се назад и дърпаме към тялото с прави лакти. Упражнението е изключително лесно и в същото време много добре имитира предната везна. Тоест това мога да го изпълнява дори всеки начинаещ, но е много важно. Лактите е прав, рамото е назад, т.е. отваряме гърди, все едно сме на лежанка. Да. Стига ти толкова, да не издъхнем предварително. Отиваме нататък, което е аналогично на дърпащото движение, което направихме преди малко, но е бутащо. Заставаме с гръб, не отваряме гърдите, а ги затваряме. Това си има протракшн, това се казва термин протракшн, т.е. рамото следва посоката на китката. Т.е. няма да е назад, а ще е така. От тук мислим как натискаме, връщаме. Натискаме, връщаме. Това упражнение е бутащо. Предишното беше дърпащо. Аналогични са, но са в същото време противоположни. Как се превърна в професия този спорт? 2018 мога кажа, че беше така превесната точка. До тогава спорта, така особено и от близки и от приятели, се гледаше като нещо, което е чисто като хоби. Даже има много хора, които ти казват, така добре, ама тренирай си за здраве, нали? Не очаквай нещо от това да имаш като възвръщаемост. В един момент, в който хората те познават, си вече разпознаваема личност в спорта, започват различни покани. Още 2017 година, когато ми беше първият семинар, вече видях, че може някакви пари да се изкара. При тебе как стана, като каза името? Кога за първи път усети, че името ти стана нещо? 2013 година беше момент, в който имах първото място в България на състезания. Даже цялата година имаше около 12 състезания. На всичките 12 състезания мисля, че имах 12 първи места. Да. Не изниках зле. Да, всъщност грешка 2014. Вижте, времето като мине малко между 13 и 14, няма кой знае каква разлика. Да, и тогава аз започнах да ставам разпознаваем в България, но пак чисто на площадките.
И вече по-натам, 2015 година, отидох на световното в Москва. То бях там в топ 10, не бях много доволен. Да, но все пак доста добро място, при положение, че имаше 60-70 човека. И започнах вече да ставам по-разпознаван в света. И 2017 година имах така първи покани за семинари. 18-та година, 19-та година вече в Хонг-Конг, в Шанхай съм ходил. Също с развитието на Инстаграма. Имаш немалко последователи, които те следват. Да, май след седмица ще стана 200 000. Да. Да. Кога което... почнаха да растат? 2017 започнаха да растат. 2017 имах вече 100 000. Оттам след на малко по-трудно стана, тъй като сега вече малко повече трябва следващия тренд, с които са. А пък аз малко така съм си консервативен и си държа на моя стил. Това според мен е много важно. Сега мога да изкараш някакви 50-100 000 последователи от един приемал клип, но това няма да са лоялни хора. И ще заруваш тия, които следват именно за това, което си ти. С помощта на еластик и успоредката искаме да поставим еластика точно на центъра на тежеста. Т.е. това е някъде около нивото на пъпа. Отиваме близо до лоста, качваме китките отгоре, опъваме лактите, даваме гърдите напред, точно както правихме онова подозрително упражнение. И от тук насетне гледаме да събереме двата крака. Бих ви предложил сега да опитаме дори с моя помощ и помощта на ластика. Имаме една идея назад с мен. Така, дигаш този крак тук, гърдите напред и сега трябва да съединиш двата крака. Ето тук сме. Физическите данни имат ли значение за това колко добър си в този спорт? Това дали си по-висок, дали си по-нисък? Разбира се, има значение, тъй като едни от най-добрите в калистениката са хора между 1,60 и 1,70. Колкото по-дълъг е съответно човек, толкова по-далече ще са краката му от центъра на тежеста. Съответно в нашия случай би ни било по-лесно, надявам се. Ще ми е добре. Ами да, ние не сме от най-високите. Много добре. 2 секунди, стига толкова. Много добре. Сега, все пак за теб бих искал да опитаме една правилна форма. Да, аз съм готов, вече събляко. Ще се раздам. Нещо показвам мускули вече. А, така, да, супер. Ето стане. Там само да стои. Лактите се прави, събираме краката. Ето за това ще говорим. Ето, браво и в това. Краката задължително винаги прави. Как е са? Чувствам се добре. Чувствам, че се успял вече. Да. Вече се чувствам успял. А какво ти даде всъщност всичките тези семинари, въркшопове, обиколки по света? Чувстваш ли се богат, известен? Обиколил света малко или много? Ами в един момент мога да кажа, че както всяко едно нещо, което идва в голямо количество, малко му се губи стойността. И съм имал случаи, в които трябва да отида до летището да пътувам, но не ми се излиза от къщи. Предимно съм се прибрал преди 5 дена, да. Със сигурност много ме обогати, видях различни култури, запознах се с много различни хора. Особено в Китай ми е много. Особено в Китай, да. Три пъти съм бил в Китай, там е тотално друг свят. Тотално друг свят. Айде в Европа мога да видиш много сходни неща, да, но в Китай е наистина съвсем друга култура. Добре, ние с основни неща така горе-долу се справяме, той повече, аз по-малко. Кое беше най-трудното за тебе? Везната на двата пръста ми беше така една от доста трудно постижимите цели. Не много хора го могат, да. Не много го могат. Може би са около 8-9 момчета в света, които го правят това нещо. Да, и пак е доста под въпрос качеството, по което го изпълняват. Сега аз така съм известен с може би едно от най-чисти изпълнения. Планча е много тегъв, да. Планча е много тегъв и аз именно затова не искам натам да ходим, тъй като изисква една подготовка поне година и половина. Аз съм напълно за, имайки при, че имаш доста опит в силовата подготовка, да вземем най-тегавия еластик, който да позволи лесно изпълнение на планчето. Така. И нека видим всъщност дали е късно или не е чак толкова късно за един планч. Да. Има ли някаква възраст, на която е добре да се започне с този спорт тогава? Би казал 14-15 годишна възраст, това е най-добре. Да, особено тогава, понеже имат най-много време. И тогава могат да се изградят тия всичките навици. Сега ти започваш и на 30, ти си изградил някакви други навици преди това, които трудно могат да се изкоренят. Но в тази възраст е според мен най-добре. При мен беше именно този случай. Дори аз започнах още по-рано, 12-13 години. Кои са навиците, които може да си изградил и да ти пречат и да не го правят толкова окей да започнеш на 30? Еми, например, да си постоянен. Имаше момчета, които започнаха да тренират при мен. Например, или не само при мен, просто на площадката ги забелязвам.
надъхани са така за примерно за 1-2 месеца и после виждаш, че нещо там мотивация я няма. Много са силни в тренировките, много са постоянни до едно определено време и след това се спира. Като се казва, брато, аз нямам време. Ти нямаш време, да, но говорим за една за едночасова тренировка. Един час, който може да намериш време. Точка, един час, който забелязвам тук хората по пейките, тъй като аз се тренирам, хората по пейките, мъже особено така се стоят на побиричка. Стоят, аз тренирам 3-4 часа, той не е станал тази пейка. Една, втора, бира, трета и после каза, аз нямам време. Да. Да. Ето за тия навици говоря. Всичко е доживай. Да. Какви са хубавите неща, които ти даде този спорт на теб? Като си говорим за един дисциплина, такъв навик. Дисциплина, най-важното. Тоест, това нещо, което го наблюдаваме на площадката, то е извън площадката. Просто всичко е много свързано. И двамата казахте, че сте правили стойка, нали? Аз съм опитвал и са ми държали краката, иначе сам съм стоятел. Аз се правя много силово, на рамо. На рамо, да, да. Я направи така да видя. Тук къде си? А, ти си много добре, бе. В смисъл? Браво, бе. За? Браво, бе. Защо? Защото хората, които са много вдървени и са до тук, обикновено компенсират някъде в стойката на це и са се избананват. Ага. Което съответно има напрежение. Точно. Първо в кръста, после имаш напрежение в китката, защото си леко изнесъл напред, имаш и напрежение в рамото. Ага. Да. Така, сега правим следното нещо. Сега ще видим. Лактите са прави, задължително. Бутаме с рамото. И трябва да имаме един синхрон между двата крака. Единият, дето отблъска отдолу и другия, където рита отпред. Ритаме и съответно някъде отзад ще опреме тръба или моя ръка. Някъде около една педия разстояние от опората е добре. Не притеснявай. Тук въобще няма какво стане, Иван. Не го мислиш. Да. Въобще не го мислиш. И да паднеш малко, няма какво толкова. Ние ще го направим с тебе. Давай. Хоп. Ти само долу. Точно така. Лакът е прав задължително. Това е. Да стоим в тази позиция, която е вертикална. И отдолу да усетиш как работиш с китките по същия начин, както работиш с краката, когато стоиш. И взимаш интервюта. Супер! Да. Добре, доволен съм, задържах се. Да. Ево. Добре. Чувстваш ли се успял? Сега, ако приемем, че успял е да си щастлив, то аз съм успял. Да. Ако това ме питаш дали съм щастлив. Сега, все пак човек трябва да се развива в много сфери в живота. И ние тук гледаме специално спортната част. Всеки има места, които примерно е позарязал, които трябва също да обърне в един момент повече внимание, но това е въпрос на стейдж в живота. Може би все още не съм стигнал до там. Сега в момента се фокусирам върху най-важното, пък по-натам всичко ще си дойде. Като цяло това е спорт, който наистина има много техника и не е от ония интензивните, дето губиш дъх и такова, но да. Се изморяваш зависи много. Зависи как го направиш. Ние в момента, да. Да. Това също означава да кажа, че пак е супер много изморително, пак се изморяваш да, много. Да, има разлика, ако го съвяваме много. Да. Май, макар че и тук може да стане много голям кросфит. Да стане, но е много важно в началото, в първите стъпки, да не бъде чак толкова много издържливост, да мислим повече, да почиваме повече, да се фокусираме върху формата и вече един път изградена тази форма и работейки по-съзнателно вече, без да имаме нужда всеки път да я анализираме, чак тогава да си поставяме цели, които да ни помага да изградим по-добра издържливост. Да се надяваме, че клипа ще бъде полезен и много е важно за всеки начинаещ да е постепенен в тренировките. И наистина да не се изхвърля с трудни упражнения. Да, да, постепенно, както ни показа, с ластици, базови неща, започваш, градираш и не е нужно да имате някакво по-специално оборудване. Може просто да излезете в парка и да направите една тренировка и да станете един много здрав и як човек. И освен нали, да добавим, че освен здраво тяло, на лостовете се прави и железна дисциплина. А вие се абонирате за канала, натиснете плюс, лайк, камбанката, коментирате и не спирате да гледате нашите видеа. Също не забравяйте да се абонирате за нашия гост Виктор, отдолу ще сложим инстаграма. Гледайте следващия път, когато отново ще бъдем на предела и ще тестваме нашите физически възможности. А до тогава тренирайте и бъдете дисциплинирани като хората, с които ви срещаме.